Здравейте! Днес ще прочета едно стихотворение, написано от Гергана Сулева. Аз съм Кристина Митева и така искам да я подкрепя в всички нейни дейности, проекти и начинания. От сърце и от душа я подкрепям. И така, ето го нейното стихотворение, прочетено от мен днес. Каруците караха слънце от грозде, ябълки и тикви. И в мислите ми изниква мирис на дим от огнища на влюбени. И някаква глъч, може би от деца или от лъскави птици, и шум от вода, от река, превърната в кладенец. Пчели и светулки с цветовете на мед довлачваха прозрачната нощ над моята къща, където ме чакаше ти, пазителят на моите спомени, които ми разказваш сега. Благодаря ви за вниманието. Днес е 21 ноември 2024 година. Успех на Гери и на всички от сърце. Нещо такова. До нови срещи!